Lukoil. Gorivalt izvor. Добър ден от зала Универсиада. Баскетболния маратон по българската национална телевизия продължава. Отборът на Лукойл Академик играе поредния си мач в турнира за купа УЛЕП срещу Алба Берлин. До мен, както напоследък стана традиция, е Людмил Хаджисотиров, който е играч на отбора на Спартак МВР, но в същото време е завършил журналистика и масови комуникации в Съединените американски щати, където прекара и 5 години като и баскетболен играч. Какво е това, което е най-важното за съперника на Лукойл Академик в този двобой? Аз мисля, че Алба Берлин имат огромен потенциал, но в момента може би си най-атлетичният отбор в групата. Миналия матч Лукойл имаха проблеми с спечелването на борбата под коша. Тук като домакини играят по-силно и мисля, че ако преодолеят тази пречка, ще могат да извлекат победа тази вечер. Лукойл Академик изненадващо се озова на второто място в тази група с 4 победи и 2 загуби. Имаме възможност, вероятно, нашите зрители да видят това класиране. За тях е от изключителна важност този двобой. Както и ти спомена, в предния матч като гости загуба с 61-78, но пък Лукойл Академик е така наречения домакински отбор и тази публика би трябвало да помогне в това българите да доминират накрая. Да, аз мисля, че публиката ще има много силен ефект върху играта на Лукойл. Ако те победат тази вечер автоматично, мисля, че се класират напред. А и както вече казахме, това може да е 10-та поредна победа за тях като домакини, да. Така че това ще е много интересен матч. В отбора на Лукойл Академик имаме един Ламон Джонс, който е най-добрият реализатор. Имаме Тодор Стойков, който пък е във вечната ранг листа най-добър реализатор в този турнир. Турнира за купата УЛЕП. И двамата са в стартовата петорка на треньора Марин Докузовски. Останалите са Георги Чековски, Матес Келин и Ристе Стефанов. Как ще бъдат подредени, каква ще е тактиката и какви ще са задачите на тази петорка? Ами аз мисля, че откакто Матес Келин дойде в Лукойл, малко им се промени играта. Играят малко по-статично, вкарват топката вътре към него и чакат да видят, нали, той как ще отиграе ситуациите, докато преди играеха повече на пробиви и отклонения. Но мисля, че ако съчетаят и двете, ще имат успех тази вечер. Но отново ще има добър сблъсък между Ламон Джонс и поинтгарда на Алба Берлин Уилям Ейбери, който играе в Миннесота Тимбервулвс и е плеймейкър от висока европейска и световна класа. Ще продължим да анализираме този двубой на почивката за нашите зрители. А сега с една дума, прогнозата според тебе? Аз мисля, че Лукойл ще победат. Лукойл ще победат, казва Людмил Хаджисотиров. Да видим какво казват Камен Алипиев и неговия гост Любомир Амьорков. Според мен ние двамата с Любо трябва да кажем същото, че Лукойл Академик трябва да победи. Този матч е изключително важен за тях, защото на практика ги класира за осми на финалите в турнира за купата на УЛЕП за четвърта година поред. Така е, още повече, че всеки матч, както знаем, е важен. И Лукойл, видяхме всички, че у дома играе много силно, а вече като че ли се поотпуснаха и започнаха да печелят и навънка важни двобои. Лукойл в момента на второ место в групата с 4 победи и 2 загуби. И надявам се след днешната вечер вече да има и сериозна заявка за продължаване на 8-ми финалите. Да има 5 победи и да гони вече по-нататък просто по-предно класиране в групата, за да има по-добър жребий. Съдии на този двобой са Христос Христодулу от Гърция, Миливо Йовчич от Сърбия и Марек Чмикевич от Полша. Комисар е Камен Тошев. За отбора на Алба Берлин след малко ще ви кажа и стартовата петица. За отбора на гостите от Алба.
вратата на Ало Берлин. След едноминутното мълчание в памет на жертвата на трагедията. Една петица, в която почитателите на арийската идея биха видели едно изключително голямо разочарование, защото в един от най-силните отбори на Германия за всички времена стартират петима тъмнокожи баскетболисти и по ирония на съдбата в тази петица е и с номер 8 играчът Кристофър Оуенс, който е внук на легендарния лекоатлет Джеси Оуенс, човека, който точно на Олимпийските игри през 1936 в Берлин, пред погледа на Адолф Хитлер, обра всички златни медали, разби на пух и прах идеите за чиста раса на Адолф Хитлер. Началото идва с кош на Коко Арчибонд, Крис Форд. Останалите с номер 11, познатия от миналата година Джулиус Дженкинс, който играва в белгийския Бре. С номер 21 Уилям Ейвари, с номер 25 Шерод Форд и с номер 20, както вече ви казах, Коко Арчибонг. Отново добра бърза атака сега, завършена пак от Ало Берлин. 4-0 след 45 секунди игра. Ламонт Джонс, виждате колко високо тръгва да поправи заслон Матес Келинг. Ламонт се промъкна самичък и там и вкарва лесни две точки. Друг е въпросът дали можеш да подаде надясно на Матес Келин, но това е, както се казва, дреболия, обикновено нещо и така нататък. Нямаше нужда. Ламонт остана съвсем сам под кошето и като на сега вкарва първите си две точки. Друго, което прави впечатление обаче в тази първа изминала минута е, че отбора на Ало Берлин е с много сериозни амбиции, с много сериозна заявка. Виждаме, че почват да пазят лична преса от самото начало на срещата. Нещо, което малко отбори като гости си го позволяват. Много са агресивни, което го потвърждава и този фаул срещу Тошко Стойков. И надявам се, че няма да продължи така защитата на Лукал. От три нападения те получиха три сравнително лесни коша. Така ще е доста трудно да надиграем отбора на Оба. Коко Арчибонг игра миналата година пак в Германия, в отбора на Бамберг. Въобще доста нови играчи има в състава на Алба в сравнение с миналата година. Знаете пък, че миналата седмица един от основните играчи на Алба, гардът Демонд Грин, си счупи зверски глезена по време на домакинската загуба на Алба Берлин от Монте Паски. Лично нарушение сега. Да видим на кого. Мисля, че на Георги Чековски. Но това, което ще бъде много по-голям проблем за Лукал Академик, точно така първи фаул на Георги Чековски е, че отбора на Ало Берлин е изключително атлетичен. Това са едни много добри атлети, всичките тези тъмнокожи момчета, които са на терена, много бързи, със страхотна физика. Те не играят с кой знае каква сложна тактика, но са много бързи, много добре играят защита и това им помага да бъдат и резултатни. Слава Богу, сега Матес Келин успява да овладее борбата. След 2 минути игра. Да даде шанс на Лукал Академик да вкара втория си кош в днешния двубой. Пик енд рол, класическо отиграване. Сега Ристе Стефанов пък комбинира пак с Мате Скелин. Чудесна акция на Мате. И 4-6, но както каза Юдо, идването, присъствието на Мате Скелин в стартовата петиция на Лукал Академик от една страна е хубаво с това, че той дава стабилност под коша, но от друга страна малко прави по-бавна играта, по-позиционна на Лукал Академик. Нарушение отново на Чековски. Не, този път на Матес Келин, слава Богу. Така е, но това не е прецедент за Лукал Академик. Играта с тежък централен нападател. Всички спомним, че преди 2 години в отбора имаше централен нападател висок 222 см, който беше доста по-бавен от Матес Келин, така че за Лукал това не е това новост. Освен това и не обичаше да тренира. Да, да освен се това и не тренираше. Така че пак се върна за тях. Не е новост играта с централен нападател. Мисля, че само Матес Келин и неговото присъствие ще се отрази само положително в тази среща. Още повече, както вече казахме, играта срещу пет тъмнокожи баскетболисти на терена съвсем не е лека. Трябва да си много бърз и много подвижен, а и много борбен.
Сега добра проява в нападение на Матес Керен. Не успя да овладее тази отскочила топка, но пък тя е пак в ръцете на Тошко Стойков. Отново той тръгва на пробив, макар и от неудобната за него страна, опита се да намери Матес Керен. Труден много... беше този пас наистина и логично не стигна до централния нападател на Лукойл. Много лесна беше идеята за разгадаване. Ето, крачки сега, слава Богу, има на Крис Форд, но на Шерът Форд, простете. Шерът Форд направи тези крачки, той пристигна също сега в отбора този сезон. Не го гледахме миналата година срещу Лукойл Академик, но общо ето наистина и той е много силен баскетболист. Виждате как с лекота си печелят борбата. Колко Арчи Бонг сега взе отскочилата топка и не могат вече 2 минути, 3 минути и половина изминат от началото на тази първа четвърт. Не могат да намерят правилния път към коша на Оверлин нашите баскетболисти. Оуен сега е фаулиран също от Риста Стефанов. Не, да видим. От Георги Чековски. От Георги Чековски. Сега това ще бъде много сериозен проблем за Марин Докузовски, защото 3 минути и половина и 34 секунди след началото на матча. Един от основните играчи да е с 2 фала вече е прекалено много. Сме говорили и друг път, че в матчовете, в които Чековски вкарва 10-15 точки, Лукойл Академик побеждават. Тези фалове сега биха могли да го извадят за дълго време от ротацията на Докузовски, което е много неприятно. Ай, няма реална смяна на местото на Чековски. Марин Докузовски общо взето не може да го замени с никой. Няма такава четворка в състава. Сега много неприятна тройка, която бе отчетена от съдиите като 2 точки за наша радост. И 10 на 4, доста неприятно начало. Определено отбора на Лукойл изпитва затруднение в нападение. Може би е нужно да се вземе едно прекъсване, да, тъй като индивидуалната игра, която търсят и Ламон Джонс и Тошко Стойков, за сега не носи успех, тъй като защитата на гостите е много мобилна, много гъвкава и подвижна. Те се подпомагат взаимно, виждате го на практика как се случва срещу Тошко Стойков. Ето, и ето е грешката. Отлична, ужасен пас просто. И отлична атака за гостите. Трябва да няма начин да не е отлична. Той е абсолютно сам, много бърз и лек. И естествено отива и си вкарва лесни 2 точки Ейвари. Няма начин да не го направи. Въпросът е защо се подава такъв пас и защо се стига до това 4 на 12 след 4 минути и 20 секунди игра от началото на матча. Защо тези неща не играят, не се получава пик енд рола. Защо така трябва да стреля с Келин, да не може да оцели ринга дори. Въобще е трагедия, много лошо начало за Лукойл Академик. И виждате какво направи току-що Джулиус Дженкинс с защитата на Ламон Джонс. Просто за 4 минути и 34 секунди играчите на Лукойл Академик направиха всичко най-лошо възможно, което могат да направят. А като че ли Хенри Криодъл и Келвин Олдъм до този момент знаят какво да очакват от всяко едно нападение на нашите. Така е, докато играта на Лукойл в нападение остана доста позиционна, доста хаотична. Индивидуална, отбора на гостите са ориентиран много бързо, най-вече чрез великолепните бързи атаки и разиграванията в постепенно нападение, където момчетата на Докузовски с нищо не успяха да противодействат до този момент. Очевидно е, че този тайм-аут беше крайно нужен, за мен е даже малко закъснял, тъй като разликата стана 10 точки, твърде много за 4 минути и половина игрално време. Но все пак треньора е този, който решава кога да спре играта и да даде така нужните в момента указания. По-лошо от това начало не сме си мислили, че може да има. Никой не е очаквал да започнем с минус 10. Смяна в отбора на Алба с номер 5. В игра вече е Йоханес Хербер. Който игра в Ланген. 197 см гард, 23 годишен. Ще видим точно какво ще бъде неговото присъствие. В момента застава срещу Тодор Стойков. Ламон Джонс с поредна града. Джулиус Дженкинс. Напомня ми много началото на този матч, на началото на матча в Берлин. Просто катастрофално слаба игра. Шерот Форд вече с 7 точки за Лукойл Академик в днешния двубой. От началото
продължава Ломон Джонс да държи прекалено дълго топката в себе си, почти половината нападение топката е в неговите ръце и затова може би играта е толкова бавна и състезателите са принудени да стрелят от неудобно положение. Добре, че Ристе Стефанов все пак успя да стигне до добра позиция и да намали малко преднината на гостите. Да, хубаво е, че наистина успя Ристе от тази позиция да стреля, но няма отворени шутове за Лукао Академик. През цялото време човек много активна защита и проблем, докато ето. Ето го Шерът Форд. Отново, той вече има 9 точки. Стреля сам, защото е много по-бърз, много по-подвижен от Матес Келин. И го разминава като стойка. За мен Матес Келин определено се страхува да се доближи до него, за да не бъде преминат, но пък това позволява на Шерът Форд да стреля необезпокояван. Но както се казва, спокойствие и само спокойствие. Има прекалено много време. Ето, е логична смяна в отбора на Лукао и напуска Матес Келин. Най-вече заради лошата си слаба игра до този момент в защита на терена Ламонт Барнст. Длъжник на отбора си, между другото. Той изигра един страхотен матч срещу Остенда и от тогава не си спомням да е направил добър матч. И това беше единственият му матч. Много повече се чака от един американец, център, атлетичен играч, който в този матч би могъл да свърши прекрасна работа срещу своите тъмнокожи събратя. Ето, непрекъснато движение, непрекъснато се освобождават с заслони, непрекъснато се създават ситуации в играта, един на един също са добри. Оуенс, ето го с обръщане. Хубаво сега, че се пребориха нашите един отборен рибаунд, който в крайна сметка ще запиша аз на Ламонт Джонс. И сега скандално съдийско решение. Абсолютно скандално съдийско решение. Не би трябвало да бъде отсъден този фал в атака на Ристе Стефанов, тъй като и той, и явно в Полша това е фал. Най-вече защитника бяха в движение, така че ако има някакъв фал в този момент и се свири, то това да трябва да бъде. Марк Смикевич, явно в Полша има малко по-различни правила, нали? Но съвсем не искам да го коментирам. Това, защото в случая важното е Лукао Академик да започне да играе по-добре, а не да гледаме съдийските решения. Това беше фал срещу Ламонт. Крачки сега. Добре, че Миливо и Овчето тук го ги видя. Но просто... Това да ти кажа. Някакво предупреждение. Да. Към треньора на гостите Ерик Родъл. Разбира се, не на него, а доколкото видях на играча с номер 21. Уилям Ейвари направи някаква забележка към съдята, което е недопустимо, разбира се. Сега Станко е сам на тройката и трябва да вкара. Само че той не успява да стигне дори до ринга след чудесен пас на Тодор Стойков. Чайковски абсолютно сам. Определено са малко разколебани играчите на Лукао. Не много често се вижда Чековски да почти да не оцели ринга от тройката. Явно изпитват неувереност от безплодните до този момент и трудни за Лукао атаки, които проведоха. Ето го пак Ейвари, Крис Оуенс. Двама срещу Крис Оуенс и Барнс направи той нарушение. И два наказателни удара за Алба Берлин. Много неприятно. Връща се сега отново. Сега Чайковски може би ще излезе. Да видим какво е решението. Да, Чайковски ще излезе. Връща се Матес Келин. И Ламонт Демонико Барнс ще играе четворка за отбора на Лукао Академика. Ние сега ще видим най-високия баскетболист в отбора на Алба Берлин. Рубен Бумче от Камерун. 212 см център. Миналата година в Панелиниус в Гърция. Много отскоклив, атлетичен също. А през това време Крис Оуенс показва, че гена на Джеси Оуенс е сериозен. И карва четвъртата си точка, а вече и пета в днешния матч. Шерът Форд с 9, Крис Оуенс с 5, Ейвари с 4, Джулиус Дженкинс с 2. Това са реализаторите на Алба Берлин до момента. А разликата отново е 12 точки в полза на немския тим. Много, много трудна задача за Лукао Академик. Иначе щяха
При победа днес те щяха да си осигурят едни много хубави и спокойни коледни празници. Невиждано меле под коша и пак Джулиус Дженкинс има топката. Не се разбраха, но Ристо Стефанов краде сега. Подари му я Джулиус в ръцете. Тошко Стойков покри го Хербер. И тук почне мъката. Рики трябва да стреля. И прави тройка на Ристо Стефанов. Първа тройка в матча. 11 лукол, 20 алба. 2 минути и 5 секунди преди края на първата четвърт. Виждате и в долния ляв ъгъл на вашите екрани времето и секундите за атака. Бумче, бумче навън към Оуенс. Ламон Джонс остана срещу Оуенс. Добра защита, хитро. Хитро тук Ламон Джонс го направи това. И най-после първата добра защита за отбора на Лукойл, която веднага даде резултат. И публиката живна. Малко по-бързо трябва да се подава топката. И пак от страната, от слабата страна, никакво движение. Никакво, всеки чака да види Ристо Стефанов какво ще направи, но той браво на Тошко. Не може да бъде безпогрешен. А сега Тошко Стойков бе настъпил линията при овладяването на тази топка. Значи въпреки, че за мен Ристо Стефанов до сега играе най-добре в атака от петорката на Лукойл, не може да се разчита само на него. Трябва да се разиграят във всички случаи и Ламон Джонс и Тошко Стойков. Също така топката да бъде вкарана и в подкошите, въпреки че Матес Келин определено изпитва трудности срещу доста по-пъргавите тъмнокожи защитници на гостите. Две смени имаше вече в стана на Албане. Началник с номер 13 Николай Симон с номер 15 се появиха на терена. Ето го Чанък веднага стреля от тройката и слава богу Градано. Колко бумче-бумче успя да вземе борбата. А след това отново полска Тесла. И топка за пореден път, топка за Ало Верлин. Днес определено трябва да се борим срещу съдиите. Сега Христос Христодулу бучи нещо на Хенри Криодъл, който отгоре на всичко си позволява дори да бъде недоволен. Хенри Криодъл е познат на Любо от времената, когато и двамата бяха в националните отбори на своите страни. Смяна и фул кол. Талик Браунс номер 23 се появява на място на Ламон Джонс. 11 на 20 минути и 8 секунди преди края на първата четвърт. Знаете, има още един нов хърватски играч на проби в Лукойл Академик, но това в момента въобще не ни интересува, защото Уилям Мейвари и също се опитва да ни разплете мрежичката със своята първа тройка и разликата отново се връща на 12 точки. 23 алба, 11 Лукойл Академик, Ристо Стефанов. Срещу него Симон, сега Барнс, срещу Ненат Чанък. Барнс ще му играе един на един. И нарушение на Чанък. Това обаче е 2/4 отборно нарушение за Алба Берлин. И няма да има изпълнение на два наказателни удара, въпреки че до края на шеста остават само 42 секунди. Общо 9 отборни фала, 5 за Лукол и 4 за Алба от началото на тази част. Ето го Талик. Пак Ристо. Хубаво стана тук, но много е бавен Матес Келин, за да влезе по крайната линия и да направи пробив. Мъчи се и Барнс. Тошко Стойков е много добре пазен и изолиран на практика от всички нападения на Лукойл Академик. И добре, че успява Ристо отново да отбележи и да върне разликата на 10 точки. Сега много важна защита. Не трябва да се позволява разликата да бъде увеличена в никакъв случай. Трябва Хербер да бъдем вече по-внимателни. Остават само 7 секунди до края. Някой трябва да помага. Чанък. Срещу Чанък трябва да излезе Матес Келин. Добре го направи, блокира Чанък и запазваме разликата на 10 точки, колкото и неприятно е да го кажа. Но трябва сме доволни, че стана само 10. Да, Лукойл 13, Алба Берлин 23, какво да кажем, Камене, катастрофално нападение за отбора на Лукойл, очевидно е и наложително нещо да се промени в играта, да стане доста по-бърза. Определено е така. Трябваше да очакват такова нещо баскетболистите на Лукойл Академик, защото точно по този начин се развиваше матча и в Берлин. И очевидно е, че не изглеждат не готови за двубоя просто днес. Не сме готови, а може би аз си го обяснявам с това, че Алба ни е доста неудобен противник. Като че ли прекалено са бързи, прекалено са атлетични състезателите на Алба. За Лукойл
За съжаление има такива противници, които дори да не блестат с много, с големи, грандиозни успехи, са неудобни и Алба е, за жалост, един от тях. След 10 минути игра в зала Универсиада, Лукойл Академик губи с 13-23 от Алба Берлин в матча, който на практика може да класира българските шампиони за четвърти пореден път в осмина финалите на турнира за Купата на УЛЕП. Абсолютно неподготвени излязоха в началото на двубоя шампионите на България за атлетичната мощна игра на Алба Берлин и в резултат на това Шерът Форт ни кара 9 точки, Уилям Айвари 7, а от отбора на Лукойл Академик единствено Ристе Стефанов със 7 точки до сега поддържа огъня. Иначе като цяло лоша оценка за играта в нападение на българите. Да се надяваме, че до края те ще успеят да направят обрат в този двубой. Топка за Лукойл и Талик Браун отново. Няма промени в петорката на домакините от изминалите първи 10 минути. Сега топка за Тошко Стойков, който е... буквално бе потрупан от номер 5-ти Йоханес Гербер. Ето тук сега ще видим това забавно повторение. Тошко излезе от заслон, заслона на Матес Келин и понеже закъсня Хербер, реши да приложи хватката Балтия. Нямаше какво да направи, беше засилил много. Право го посече Тошко там, да, покрай страничната линия. Но... сега отново подреждане за отбора на Лукойл. Чака се или Ристе Стефанов, или Тошко Стойков да излезе. Матес Келин сега получи. Твърде дълго мисли какво да направи. Добре, че номер 13 Ненад Чанък го фаулира. Трябва да бъде по-бърз Матес Келин при отиграването на топката. Така концентрира цялата защита върху себе си и улеснява. Много, много тежко върви нападението на Лукойл. Добре, че Матес Келин все пак успява да вземе тази борба, втора за него в днешния матч. Виждате бумче как лежи върху Скелин и сега мал шанс, страхотна комбинация, имаше аут на бумче, обаче това не беше видяно от никого. Пак борба в нападение. Неприятно, позволихме на Уилям Айвари, най-дребничкият на терена да бъде топката. И пас. Пълна катастрофа. Е, преди малко не може такъв хубав пас на Матес Келин, Талик Браун да изпусне толкова нелепо под коша. Въобще е лошо върват нещата. Много лошо. И добре, че сега Тодор успява да се пребори. Не знам, 12 точки. Барс отдолу беше сам. Тошко се гласи да стреля от тройката. Не видя Барс отдолу самичък. Реши да играе за фаул Тошко Стойков, но тези нарушения поне в Европа не се свират и не му ги дават. Вече виждаме в няколко мача. Междувременно Ненад Чанък ни наказва отново и разликата действително става катастрофална за по-малко от 12 минути игра. Виждал съм аз много такива мачове, в които един отбор губи с голяма разлика в началото и след това успява да стигне до обрат, но колкото повече времето тече, толкова повече ми се струва, че обратът става все по-труден и по-труден, което ми е много, много неприятно. Смени в двата състава. Ламон Джонс на местото на Тошко Стойков в отбора на Лукойл. За Алба Берлин, Джулиан Дженкис. Навярно чуват и дикторката в залата. Ето го пак Талик. Този дрибъл беше хубав, но беше безмислен и за малко ще загуби топката. Пак тръгва нагоре. Малко американски стил и най-после нещо красиво. Но във всички случаи доста рисковано беше това от негова страна. Очевидно е, че днес и Талик Браун има голямо желание за игра, тъй като само за няколко минути, това е трети или четвърти негов пробив в самата централна част на защитата на Алба. Може би търси титулярно място в Лукойл, тъй като поне до сега то бе запазено за Ламон Джонс. Но в момента и двамата са на терена, тъй като казахме вече, Чековски натежава рано с фалове, а играта на Тошко Стойков определено не върви. Много просто го изолираха. Цялата защита на Алба е направена така, че да изолира играта на Тошко. Нашите не могат да вземат борбата, но все пак Рики успя да пресече този пас. След като бяха отново гостите на път да вземат отскочилата топка в нападение.
късмет малко, но това е добре. Сега сам Талик Браун на тройката трябва да вкара и го прави! И е от 15, разликата в момента е 11 точки. Това две точки ли бяха сега? Не се струва, че бяха три, но... Явно съдиите са забелязали, че някакво пристъпване на линията. Това няма значение. Значение има да играем в защита, тъй като твърде лесно позволяваме да ни бъдат отбелязвани точки. Преди да, и не знам кой ще спре Шарет Форд, между другото, честно Форд да ти кажа. Го направи много силен, много добро отиграване има в близост до коша. Той с кука, с полукука. Докато нашата игра, виждате, е базирана само в момента на стрелбата от далечно разстояние. А това, когато играта не върви, хич не е лесно. И не е сигурно най-вече. Скелинг не може да направи нищо отдолу. Сега му свириха поредното смешно нарушение. Съвсем спокойно мога да го кажа. Прекалиха съдите в това отсъждане срещу Скелинг, тъй като Мате Скелинг е подложен на същия терор от другата страна на игрището. Непрекъснато има лакет в гърба, което не се свири до момента нито един път. Сега какво ще направят Шарет Форд и Бумче, Бумче, не знам, но се надяваме, че нищо. Най-после страхотна изява на Барнс, борба и чедър, Ламон Джонс, сам до края. Отлично отиграване на Ламон Джонс, отиграване, което посъбужда и залата малко. Отново 11 точки предимство за гостите. Трябва да се търси на всяка цена намаляване на пасива на по-малко от 10 точки преди почивката. Аз бих казал, даже пасива би трябвало да се стопи до 3-4 точки. Тъй като няма да може според мен, но... 10-11 точки за такъв опитен, така и класен отбор като Алба е доста комфортна преднина. Виждаме, че те въобще не са притеснени на игрището. Напротив, действат съвсем разумно, съвсем спокойно. Наказват всяка грешка на Лукол в защита. Просто не дават на нашите да имат инициатива в матча. Те държат инициативата изцяло. Ето, като потвърждение на моите думи, номер 11, Юлиус Дженкинс, моментално се възползва от грешката на Ламон Джонс и отбеляза тройка. Джулиус Дженкинс е изключително опасен баскетболист. Аз ви казах в началото, миналата година той доста проблеми създаде на Лукол Академик при мачовете срещу белгийския Брее. Сега обаче отново Ристе Стефанов, който става единствения български играч с 10 точки. Но веднага от другата страна Ейвари пък става с 12 след тази тройка. И отново през Ламон Джонс. Да, не знам къде се губи това момче тук в последните две защити, но хората му, които са срещу него с топката, са съвсем свободни. И логично бяхме наказани. Вин Барнс най-после се престраши за мен да отиграе една топка като център. Съвсем очевидно е, че трябва да се играе по-активно и в подкошието срещу отбора на гостите. Ако не за друго, поне да ги принудиме да натрупат малко повече фалове и да бъдат притеснени. А тук е... Късмет сега. Прибра ринга топката, изстрелена от Джулиус Дженкинс и ето ги пак 14 точки. Минус 15 беше най-голямата разлика, но ето сега поредна грешка заради неправилното заемане на позиция на Мате Скелинг. Бумче, Бумче веднага пресече паса Йоханес Хербер. Втора тройка. Пълна катастрофа за Лукол Академик в първото полувреме на двобоя срещу Алба Берлин след 14, след близо 16 минути игра, простете, 15 минути и 44 секунди. Лукол Академик 24, Алба Берлин 41, 17 точки пасив за българските шампиони. Ясно ми е сега, че като учили този матч, който всички много очакахме с много голямо нетърпение, със сигурност, че ще спечелим, е бил категорично подценен от българските баскетболисти. Не знам дали е бил категорично подценен, но се вижда, че играчите на Лукол са доста притеснени, доста сковани и това им личи най-вече в нападение. Не мога да си обясня какъв е този страх за мене. Всички те са опитни играчи, изиграли десетки, стотици такива матчове, така че не би трябвало, особено тук в собствената си зала, насред София да се притесняват, все пак не играят срещу шампиона на NBA.
би трябвало да се отпуснат, но за момента като че ли по-важната задача в оставащите 4 минути до почивката е да не допуснем разликата да надхвърли 20 точки, когато вече наистина положението ще стане необратимо. Ясно е, че такова настроение беше обхванало всички. Аз си спомням